започнах да карам картинг през 2016 година професионално и от тогава се занимавам и съм отдаден през цялото време. 2019 година, не, всъщност 2018 почнахме да караме в Италия на много по-високо ниво и 2019 спечелих световните картинг серия Open Cup, което ми даде възможност да се кача в следващата категория за следващия сезон, да карам с DPK, който е отбора на които карат с шасито на Фернандо Алонсо. И карах 2 години с тях, 2020 и 2021. Миналата година беше доста успешна година. Успяхме да постигнем добри резултати, които ни помогнаха да се свържем с Фернандо, който ни помага тази година изключително много. Пътя е много труден и доста много дълъг, понеже в момента съм само във Формула 4 и най-добрият път до там ми бих казал, че е 1 година във всяка категория, т.е. да направиш 1 година в Формула 4, Формула 3, Формула 2 и след това дай Боже да влезнеш във Формула 1. Но това много рядко се случва. Принципно пилотите правят по 1, 2 или 3 години във всяка категория. Също така вече почват да слагат повече правила, да не можеш да влезеш в форма на много рано, на много малко възраст. Сега, ако трябва да избера един отбор, който би карал, е със сигурно Стълпин. Те ме подкрепят през цялото време, така че много бих искал да карам с тях. Но да, както ти каза, ако успея да стигна до там, няма много голямо значение в този отбор. По едно време почваш да не мислиш като караш и просто си с едно с колата, особено като колата е перфектна и карането всъщност ти се получаваш по-добре. Както знаете, моторните спортове са много скъпи и през цялото време се опитваме да намерим спонсори, за да продължи кариерата ми. И за да мога да карам в най-добрите отбори, понеже ако не си в най-добрите отбори, нямаш толкова добър материал. Може би инженерите не са толкова добри и не се научаваш толкова. Да, винаги се опитвам да науча неща от по-високите категории, не само от Форма 1, но и Форма 3, Форма 2, които са доста близо до Форма 1, до Форма 4. И да, гледам абсолютно всички състезания и през цялото време следвам. От Фернандо се уча през цялото време, защото с него имам доста близки контакти и се чуваме след всеки тест или всяко състезание. Всеки пилот има различен стил на каране и понякога е добър, понякога е лош за това. В добрите моменти всичко е точно, но в лошите моменти винаги трябва да видиш нещо и да откраднеш нещо от другите пилоти, за да може да подбриш и никога не е перфектно, нали? Винаги има нещо да подбриш. Направи страхотен сезон в Формула 4 с твой отбор. Очакваш ли такъв пробив? В началото очаквахме да сме в топ позициите, но чак толкова добре не сме очаквали и се движим доста напред този сезон, особено по-напред от останалите. Но добрата подготовка преди сезона, за да започнем с отбора, доста ни помогна. Състезанията, които бяха до тук и от победите, които записа,
кое беше най-напрегнато и защо, и кое така ти оставя най-силен спомен от твоето представяне? Първото състезание беше доста напрегнато, но и последния кръг, който беше на СПА, също беше доста трудно състезание, понеже всичките ми съотборници бяха много близо до мен. И както знаете, правите са много дълги, т.е. имаш много слипстрим. Слипстрим означава, когато колата е за теб, няма съпротивление и се движи много по-бързо на правата. И там трябваше да защитавам, да се изпреварваме до последната обиколка, но най-накрая успях да спечеля пак трите състезания, за което съм много щастлив. И беше всъщност първото състезание, в което трябваше да се боря силно за победата. На 9 марта, ако не се лъжа, ти официално стана част от Академията за развитие на Фернандо Алонсо, нали така? От тази година. Как се случи това нещо? Всичко се случи много бързо и много неочаквано. И в последния момент. И наистина Алпин много ми помага да се развия напред в кариерата ми. И също така Фернандо с Ачите Найсен Менеджмент. През декември миналата година вие бяхте двамата заедно в Дубай. Разкажи повече, защото там имаше време и малко повече да прекараш с него, да бъдете в един екип. Така че сигурно, особено за човек, който от този спорт е като сбъдната мечта си, такава легенда. Така, миналата година през декември бяхме в Дубай за 24-часовото на картинг. И там наистина имах шанса да го познавам много по-добре. Като пилот извън пистата и вътре в пистата. И как през 24 часа през цялото време беше концентриран да прави стратегията, да кара, да помага на другите от отбора. И извън пистата също така как през цялото време се опитва да направи най-доброто нещо, което зависи от него. Той какви съвети ти дава? Мисля, че най-добрият съвет, който ми е давал за момента, е независимо от колко е бърза колата, колко добре се справя тя, дори да е напред, дори да е по-бавна, трябва винаги да дадеш всичко себе си, да дадеш 100% и нещата ще се получат накрая. Миналия сезон може би беше един от най-интригуващите от доста време сам. Този също започва интересно, така че твой коментар какъв е за всичко, което се случи? Миналата година беше много интересна година. Беше много близо между Макс и Хамилтън. Тази година вече Леклер почва да изостава от Макс и мисля, че той се справя много добре. Физически, колко смазващо е след едно състезание, напрежението, всичко, което се случва с тялото изобщо, какво е чувството и как се възстановяваш? Мисля, че в деня на каране не е чак толкова зле, но, примерно, понеделник или вторник след състезанието си много изморен, защото целият адреналин и фокуса през уикенда, който си отделил за състезанието, изведнъж тялото ти се отпуска. Така че е доста трудно и затова трябва да тренираме през цялото време, като не карам. Примерно аз ходя да тренирам почти всеки ден, всеки делник, всяка седмица. They say the struggle is real. I say the struggle reveals how you deal with the monster that's inside you. I don't buy into the luck. I put my faith and my trust in my team. Everything that we done been through. Ah, gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, as we rise from the flames. Heart of a lion, never say never. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up.
shine under pressure. It's time to fire on up. It's time to fire on up, yeah. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just